Поздрава ида за Таиче од Смоленс најголамото Ауди Q7! Бързите момчета, бързи и яростни, Таичето няма сън, няма лизин. Бързите момчета, най-добрите. Тик-ток, ток, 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 ток. Yes, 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 бой, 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 бой. Дупето, дупето, хвати го. Парата, хвати, хвати за момчето. За господарите на ефира, ефира. Come on, come on, come on, yes, come on, come on. Дай, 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 дай. Върти, върти, екшън, окада! Спрете да ни копирате, да ни имитирате. И пак Таиче е номер едно. Оригиналните момчета от Смолян и са шок бенто. Таиче той е човека за 100 човека. Шакай, вдигайте ръцете горе, горе. Кючеци да играем. Хоу, хоу. Тик-ток, ток, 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 ток. Yes, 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 yes. Бой, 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 бой. Дупето, дупето, клати го. Парата, клати, клати за момчето. За господарите на ефира, ефира. Come on, come on, come on, yes, come on, come on. Дай, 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 дай. Върти, върти, екшън, окада! Айде, Таиче! Ай, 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 ай! Айде, челай! Айде всички заедно! Силикони и дупета за кадрош по парета. Пускайте кючека! Бой, бой, бой! Завърти волана на Аудито. Ах, каква мада, ма после ще я хвана. У нас на дивана Долче и Габана. Ох, бейби, сладка си ми, бейби. Ох, ох, бейби, много си ми секси. Мила, лейди, много секси. Тик-ток, ток, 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 ток. Yes, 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 yes. Бой, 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 бой. Дупето, дупето, клати го. Парата, клати, клати за момчето. За господарите на ефира, ефира. Come on, come on, come on, yes, come on, come on. Дай, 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 дай. Върти, върти, екшън, окада!